Добър ден на 4 март. Отваряме тук първия кошер. Има 3 вида питки. Тая тук питка е с прашец, която 600 грама бехме сложили, но останало доста към половината. Са изели, като са оставили апифондата и на Богров половин питка тук съм сложил. Значи предпочитат питката с прашец, с техната си храна. Сега ще използваме момента да ги сложиме. Ето това нещо. Тук сме сложили в това шише 1:1 захар и вода. Сме направили сироп, като водата сме сложили, чай сме направили де факто. Чай сме направили с див пелин и 30 мл 10% йодацептон по 50 мл на всяко семейство ще поставиме. Нещо толкова. Не ми се качи тук. Толкова питки няма место. За 10 дена ръкавица. Дровчетата. Профилактично сме дали сиропче с йодацептон. Идват, почват да го обират тук по рамките. С слънчево времето синоптиците обещават около 20 градуса. Пазача против кълвачи. И това също. Мърда се от ветъра, Светка и се надяваме, че ги плаши. На боилката има доста пчели вече. Другата водичка няма пчели, въпреки че там има само сол.